През 1903 година се проведе първият моторен полет с време 12 секунди и дължина 37 метра. Сега ежедневно над 100 000 полета пренасят 13 милиона пътници и много товари, като изгарят 1 милион тона керосин и отделят над 3 милиона тона въглероден двуокис. Но напоследък се появи и бързо се развива авиация отново – електрическо поколение. Доста хора са чували, че дронове доставят лекарства, храна и малки товари, но малцина знаят, че вече има и пътнически електрически самолети. През 2020 двуместният пипистрел Велис Електро стана първият в света изцяло електрически самолет, сертифициран и за търговски полети. Въздушните градски таксита eVTOL са предназначени за полети до 20-30 минути и няколко десетки километра и в Китай са разрешени платени пътнически полети в определени зони. Регионални хибридно-електрически пътнически самолети, като Харта Aerospace, могат да покриват разстояние до 200 км чисто електрически и до 800 в хибриден режим. Какви са предимствата? По-ниски оперативни разходи и поддръжка поради по-опростената технология и 3 пъти по-високото КПД на електромотора спрямо фосилния двигател. Част от тях, eVTOL машините, нямат нужда от класическа писта. Висока степен на автоматизация и автономност. Какви са недостатъците? Енергийната плътност на батериите все още е далеч от авиационното гориво, което означава по-малък пробег или товароподемност. Увеличаването на скоростта намалява полетната дистанция. Нямат еквивалент на реактивните самолетни двигатели. Какви са перспективите? В близките години ще стават все по-видими в късите товарни и пътнически полети, а постепенно ще започнат да навлизат и в регионалните маршрути до няколко стотин километра. През последните 3 десетилетия цената на батериите падна над 100 пъти, като при това многократно се увеличи енергийната плътност и броя цикли. Бурно развиващите се технологии ще продължат да увеличават тяхната конкурентоспособност. Водородно-електрическото задвижване също е интересна перспектива. Zero Avia, например, разработва системи на регионални самолети с 40 до 80 места. Накратко, електричките вече летят, но не са заместител на големите презокеански самолети и надали ще стане скоро. Първо ще завземат късите маршрути, но постепенно ще си проправят пътя в една много консервативна индустрия. И както и електромобилите, това отначало ще изглежда екзотично, после скъпо, а накрая съвсем нормално. Ще наблюдаваме с интерес. Не продавам и не рекламирам. Просто споделям знание и опит за хората, които се интересуват. Ако ти е харесал клипът, удари едно лайкче, коментирай, сподели и ме последвай за още клипове за екология и икономика.